Симона! Абонатът е изключил телефона си или се намира извън покритие и ще бъде уведомен с SMS за вашето обаждане, когато е достъпен. The subscriber has probably switched their phone off or is outside of network coverage. We will notify them about your call when reachable. Оправяйте се вие двамата, не ме занимавайте мен. Не мога да кажа със сигурност. Не да идваш повече. Вече нямам връзка с нея. Остави, не се занимавай. Не съм чувала нищо за нея. Скъпи Дани, искрено съжалявам, че те оставих в най-важния ни момент без да ти дам обяснение. Не събрах смелост, за да ти кажа истината в очите. Сигурно си ме намразил след всичко чуто от нашите близки и приятели, но моля те, не им се сърди. Аз ги помолях да го направят, защото си мислих, че така ще бъде по-лесно. Взех решението от името на двама ни, защото не бих могла да гледам как се мъчиш заедно с мен. Няма лесен начин да го кажа, затова ще го кажа направо. Имам хронично заболяване, при което белите дробове прогресивно се втвърдяват. Очакваме много дълго лечение и може би единственият ми шанс е трансплантация. Затова отивам при леля ми Соня. Всичко, което искам за теб е да бъдеш щастлив. Надявам се, когато четеш това, вече да си намерил любовта и да имаш 2 деца, момче и момиче, както винаги си мечтаял. С любов, искрено твоя Мони. Здрасти, Дани. Ами, тя си отиде. Съжалявам.